Академия Just to Trade. Здравейте, уважаеми трейдъри! Ето още едно видеоурок за MetaTrader 4. В този урок ще разгледаме графиките и как да ги конфигурираме. Първо, нека се запознаем с различните елементи на графиката. В долната част имаме времевата скала, вдясно ценовата скала, а в центъра самата графика. Графиките са няколко вида. Бар графика, графика с свещи и графика с линия. Свещите обикновено са най-информативният вариант, така че нека ги изберем. Сега нека преминем към персонализиране на тази графика. За да направите това, щракнете с десния бутон някъде върху графиката. Изберете Настройки, за да получите достъп до настройките за конфигурация. Отидете на раздела Общи. Тук можете да изберете типа на графиката и да включвате или изключвате помощни елементи. Например, можете да деактивирате мрежата, ако я намирате за разсейваща. Ще обсъдим изместване на графиката и автоматично превъртане по-късно. Сега нека преминем към раздела Цветове. Налични са 3 предварително зададени цветови схеми: жълто на черно, зелено на черно и черно на бяло. Нека изберем черно на бяло. Можете също да промените цвета на всеки елемент, както желаете, фон или мрежа. За сега ще се придържаме към стандартните настройки и ще шракнем върху ОК. След като конфигурираме диаграмата, можем да запазим тези настройки като шаблон, за да можем да ги приложим към други диаграми по-късно. За да направите това, отидете в менюто Графики, изберете Шаблон, запиши шаблон, дайте му име и го запазете. Сега, когато отваряме други графики, те първоначално ще се показват с настройките по подразбиране. Сега обаче можем да приложим нашия персонализиран шаблон. Просто отидете в Графики, Шаблон и изберете нашия. Готово. Сега помислете за лентата с инструменти за работа с графики, бутон за увеличение, намаляване на графиката, подреждане на графики в мозайка. Ако имаме няколко графики, можем да превключваме на цял екран между тях или можем да ги анализираме едновременно. Кликнете върху този бутон и вижте всички графики. Нека продължим да работим с една графика. Важен бутон е автоматично изместване на графиката при пристигане на нови данни. Ако трябва да видим данни от минали периоди, няма да можем да го направим, докато автоматичното превъртане е активирано. Това е така, защото при получаване на всеки нов ценови тик, графиката автоматично ще се връща обратно до самия край, до най-скорошната свещ. Ако деактивирате автоматичното превъртане, можете свободно да навигирате и анализирате графиката през всеки исторически времеви интервал. Следващият бутон е Отмести края на графиката от дясната рамка. Когато тази функция е деактивирана, графиката е разположена точно до десния ръб, наравно с ценовата скала. Нека шракнем върху него. Сега имаме малко празно място за рисуване на различни графични елементи, например за провеждане на технически анализ. Нека използваме инструмента Канали. Това ни позволява да проследяваме текущите движения на цените в канала, да прогнозираме бъдещата посока на цените и да наблюдаваме дали цената излиза извън границите на канала, потенциално сигнализирайки за обръщане на тренда. Друг полезен инструмент е вертикалната линия, която е закотвена към определен момент във времето. Можете също така да рисувате хоризонтални линии, които са закотвени към определено ценово ниво. Можете да променяте всеки графичен елемент, поставен на графиката. За да направите това, просто шракнете с десния бутон върху елемента и изберете Настройки. Тук можете да регулирате цвета, стила и дебелината на линията. В следващия раздел можете ръчно да зададете точни координатни стойности и да изберете в кои времеви рамки да се показва линията. Штракнете върху ОК. Ако трябва да изтриете конкретен елемент, просто шракнете с десния бутон върху него и изберете Изтрий. Ако трябва да изтриете група елементи или елементи, които в момента са извън видимия ви времеви рамки, отидете в раздела Обекти и изтрийте необходимите елементи един по един. След това ще разгледаме как да добавяме технически индикатори. За да направите това, отидете в менюто Добави и след това изберете Индикатори. Индикаторите обикновено се разделят на две категории. Първият тип се състои от индикатори, които се наслагват директно върху самата ценова графика. Нека използваме параболик като пример. Избираме в прозореца, който се отваря, виждаме настройките, които можем да променим. Потвърждавам. На графиката се появи такъв параболичен индикатор. Има и индикатори,
които се показват в отделен прозорец, като обеми, волюм. Можете да промените височината на този прозорец. Ако трябва да изтрием този индикатор, шръкнете с десния бутон върху него. Изтри индикатор. Или на графиката отидете в секцията Индикатори и след това премахнете индикаторите от списъка ръчно. Последната тема, която бих искал да разгледам в този урок е новини и календар на събитията. В съответния раздел ще намерите списък с новини, които могат да повлияят на движението на цените на конкретни инструменти. Това въздействие е най-силно изразено при валутните двойки. За да сте информирани за ключови събития, има специален календар. Штръкнете с десния бутон някъде в областта с новини и изберете икономически календар. Икономическият календар ще се отвори в отделен прозорец на браузъра. Тук можете да конфигурирате филтри, за да скриете неподходящите събития и да показвате само тези, които ви интересуват. По-специално тези, отнасящи се до държавите, които следите. Особено важен филтър, който можете да използвате, е важност на събитието. Нека филтрираме списъка, за да показваме само новини с висок приоритет. Сега знаете кога се очакват важни събития, което ви позволява да ги вземете предвид в бъдещите си търговски дейности.